Приказка под дъгата. Започваме! Чули новината? Коя новина? Както Меца яла, в тясното й гърло крива кост се спряла. Задави се Меца. Ревнала Мецана. Тичайте! Умирам, братя и сестрици! Дошъл Кумчо Вълчо. Какво ти е, Мецо? Ох, лошо, Вълчо, лошо. В гърлото ми, ей тука, една кост се спряла. Не плаши се, сестро. Той често се случва. Бързичко си яла. Ох ти, брат, ти сестрица, кажи, Кумчо Вълчо, как да се избавя? Слушай ме. Преглътни водица. Гълтах. И какво? Не минава. Ай, стига, бе. Що ме тъй, почакай. Ще повикам Лиса. Тя от тия болки по-добре разбира. Лисо! Дошла кума Лиса. Какво има, Мецано? Ох, сестрице, в тясното ми гърло, ей тука, една кост се свряла. Не бой се, лесно ще те мине. Сега слушай ме. Най-напред кажи ми, меда къде криеш? Аз медеца ще повдигна, 3 пъти ще лапна. Ти глава ще вдигнеш и клетва ще сториш. Добре. Ето го медеца. Дала Меца меда. 3 пъти без отдих към мен ще повториш. Проклета да бъда, ако хапна кости през велики пости. Добре. Ох, проклета да бъда, ако хапна кости през велики пости. Проклета да бъда, ако хапна кости през велики пости. Ох, проклета да бъда, ако хапна кости през велики пости. О, грешна си, сестричке, коста не излиза, но дръж си душата, ще повикам Ежа. Той на тия болки знае леснината. Ешко! Дошъл Ешко-Бешко. Помогни ми, Ешко, ти
брат и сестрица. Право да ти кажа, тая болка тежка мъчно се лекува. Но ти, бабо Мецо, не дай се страхува. Всичко ще направя, за да те избавя. Само ще ме слушаш. Каквото ти кажа, точно той ще вършиш. Ох, жив да си, Ешко. Ох, много ми е тежко. Ако ми помогнеш, доброто ти Нивка няма да забравя. Казвай сега, братко, що трябва да правя? Какво ли? Ще станеш и очи ще затвориш. После с бодличките аз ще те боцна, ала нито дума няма да говориш. И доде погледнеш, хайде хоп, готово. Коста ще изкочи, Мецо. Хайде, сега почвам вече. Не съм съгласна, не искам да ме боцкаш. Няма. Няма, Мецо, но коста остана. Така ли се вика? Нали се разбрахме? Хайде, ще извикам Щърка. В гърлото направо той майсторски бърка. Щърко! Само след минутка Щъркелчо пристигнал. Какво има, Мецо? Ох, в гърлото ми, братко, крива кост се спряла. Който извади, каквото поиска, всичко бих му дала. Аз много не искам. Ти си, Мецо, наша. Ще ми дадеш само едно гърне каша. Ще ти дам, щом искаш, и 10 гърнета. Стига да извадиш тази кост проклета. Запретнал се Щърка, с клюн в устата бръкнал и коста отвътре без мъка измъкнал. Тръгнал си, парекал. Хайде сега, плащай, Мецо. Я го вижте него, смее да говори. От мечешки зъби си спаси главата, а иска награда на това отгоре. Голубчо дългокраки, дириш си бедата. Кой каквото дири, това ще намери. Един ден наскоро, както Меца яла, в тясното й гърло пак кост се свряла. Тичайте за Щърка! В гърлото направо той майсторски бърка! Щърко! Щърко! Щъркелчо пристигнал. Мецо, пак ли в тясното ти гърло крива кост се е спряла? Лошо, Щърко, лошо! Ти, брат, ти, сестрица, пак ще ме избавиш. Но ти клещи носиш, с тях какво ще правиш? Бабо Мецано, глупчо дългокраки не е глупав вече. Знае да се варди. Пипа отдалече. Кажи, що ще сториш? Най-напред, Мецано, уста ще разтвориш. С клещите ще бръкна, зъбите ти остри навън ще измъкна. След той ще обадя какво ще ти взема
костта да извадя. Не мога изтрая, не мога изтрая. 2 зъба си имам, без зъб ще остана. И тях ще извадя. Щом за добрината така, Мецо, плащаш. Това ли беше новината? Да, но се случила в гората. А пък приказката е: Под дъгата.